Дете, спри да скролваш. Сега нека се помоля за теб. Бог иска да чуеш тази молитва днес. Скъпи Господи, моля се за тези, които гледат това видео точно сега. Вярвам, че трябва да отворят сърцата си сега, защото знаеш колко дълго са чакали този момент. Господи, благодаря Ти, че даде живот на този човек. Очисти сърцата им, успокой мислите и душите им. Приеми миналото, настоящето и бъдещето им. Благослови семейството им, защити ги от всяко зло и загуба. Дай на техните близки здраве, любов и мир в дома им. Господи, изцели тялото и душата им. Очисти кръвта им, премахни болката и тревогата им. Дай сила и възстановяване на всички техни близки. Най-важното, Господи, прости всички грехове на този човек и семейството му. Измий греховете на младостта им и грешките на днешния ден. Премахни проклятието, бремето и наказанието от душите им. В светлината на Твоята милост дай им нов живот без страх. Ако приемеш тази молитва, моля, напиши Амин в коментарите и я сподели с любимите си хора. Помощта ще дойде днес.